Здравейте, уважаеми зрители. Имам един грях. Не можа да гледам коронацията на... На Чарлито. Чарлз. Да. На Чарлз. Да, не можах. Що? Не можах. Имах работа. Е, каква работа мога да имаш? На 6 май каква работа може? Ти на парада ли беше? От коронацията имаш. На парада ли беше? На парада в София? Да. Вместо да седнеш на телевизора да... Да, и не мога да си го простя. Не знам, не съм спал 3 вечери. Всъщност 2 вечери. 2-3 вечери не съм спал. И сега трябва да се... Извинявай. Козирува ли на президента? В НАТО е позволено и без шапка. Не, не. Не си? Не. Държа се възпитан. Държа се възпитан. Кой се държава положение? И за да се осведомим за такива светски събития, които изпускаме, и да, да. Не само по света, и у нас, при нас е човека, който ни осведомява за такива неща. Признавам си, друг грях имам, че не се познавам толкова близо с Евгений Минчев, колкото ти, иначе можеш и той да дойде. Няма да ни закачаш Евгений Минчев. Да. Айде, представете човека. Айде, Боби. Здрасти. Ти какво разбираш от коронация? Нищо, аз да не съм мондио да разбирам от коронация просто. Точно аз това се чудих, понеже нали, и той е бургазлия, и аз си викам, откъде ти е монархически традиции в Бургас? Че Мондио пак да почва защо? Да ги разбира. Мондио, Петя Дикова, Слави, какво беше казал и кой беше още и... Слави, за него си каза, аз съм си чалгар, тия не ги разбирам. Обаче, така ли казал? Обаче въпросът е обаче и в друго. Защо целият свят проявява такъв интерес към подобни неща? Ти ще кажеш като по-интелигентен. Аз ще кажа според мен обяснението какво е. Иска да надникне леко жълто в света на някакви известни, популярни, богати. И да, то това си е любопитно. Любопитство, да. Трябва да видиш какво се случва. Ай, сме имали български представи, нали Румен Радев беше... Ние с Драго гледаме други коронации, които се случват веднъж на 2 години. Къде бе? В Свазиленд ли беше? Свазиленд. Краум Свати. Свати Трети. Какво е това? Краум Свати Трети. На Свазиленд краля. На Свазиленд. На Свати Трети. Свазиленд държава. Всяка година или през година? Той си избира жена. Значи той има през година. През година. Сватята. Значи Свати има. Той е горе-долу колко... По-млад е от нас, но може да малко по-голям. И 2-3 години. Да. Всички неумъжени девойки от там 18 докато не ги е срам, той сяда на трибуната на един стадион. Той се пълни стадиона с всички посланници, официални лица и така нататък. И се започва един няколко часов, 8-10 часов парад, където девойките от всяко племе, от всеки град, от всяко село дефилират пред него в, така да го кажем, традиционно национално облекло, което не включва топ. Сега му казват бикини. Монокини. И понеже мога си помислиш, че нещо те лагондриме, а си млад съвременен човек, в YouTube напиши Мсвати. Трети. Свята, трети. И гледай, той се избира по този начин жена. И тук идва моя въпрос. Защо ще ми дават по канала едно BTV, нова телевизия, така нататък, ще ми дават коронацията на Чарлз Трети? На той е пенсионер. Тос пенсионер. А не дават от Свазиленд всяка година парада на Мсвати Трети? Да, как се избира жена Мсвати Трети? Веднага ще ти кажа, защото тук в България по принцип сме доста интелигентни и нас не ни интересува простотията. Че Мсвати да не е прост. Не, човек, обаче сега все пак това ще разврати малките, докато примерно коронацията ние сме естети, не ми, ние сме естети аристократи тук. Така, комурацията че... не ти е лоша дума, прилича на корулацията на Кирил Петков. Да. Но, що не отидеме да го снимаме това? Къде е тази държава? Свазиленд в юга на Африка. В Африка. Най-надолу, да. Хубави ли са девойките? Еми, както казват руснаците, на любителя, според вкусите. Да. Обичаш ли тъмен шоколад? Да. Ще ти хареса. Ще ми хареса тъмен шоколад. Ма много тъмен шоколад ли? Еми, да. Всякакъв, всички племена, има, всяко село. Има и по-млечен. Фин, да, млечен. Там да има много. Да не ставаме расисти, ама от по-тъмно синьото. Сега гледай какво е гадно. Ако кажем тъмен шоколад добре, ако кажем черен шоколад зле. Нищо, аз пък... Ти знаеш, че ще ли да променят сега и шахматната игра? Не може да има бели и черни. Не може да има. Тъмнозелени и светлозелени. Нали, така и книгата на Агата Кристи вече, аз не знам как се казва. Не са малки войничета или нещо. Войничета или нещо такова, не е негърчета вече. Да. Войничета. Бащата на Пипи Дългото чорапче вече не е негърски крал, а е просто крал на някакви човечета. На Свазиленд. На Свазиленд. На Свазиленд. А наш кое обаче е най-тъпото? В едно интервю тук преди дали има и 10 дена, наш какво каза Еди Мърфи? Какво? Ма съм негър. Така ли? Ама той сам като си. А на него никой не му се стреля. Е, защото той сам си го казва. Не, и тук ромите се обиждат тези цигани. Постоянно си говоря, да, постоянно. Но ти ако кажеш, ще е голяма обида. Да, аз ако кажа, ще е обида, за това казвам Рам. За първ път успяхме ние да изненадаме Боби, той сега като се прибере, ще гледа цяло нещо. А ние какво ще гледаме сега?
Ами, това видео пак е малко концентрирано. Чакай, към... Чакай, защо потриваш така ръчички? Към това драго, видео... Към защото, тебе, защото... Чакай се дръпто да ви напреча на контакта. Мисля, драго да влезе малко по-така... Къде? Ми, примерно, да не разбере перун какво е флъфър. Какво? Да разбере перун какво е флъфър, драго, и дали всъщност има почва от него и дали може да се преквалифицира на флъфър. Аз да съм флъфър? Да. Добре, аз какво съм ти направил, че ме обиждаш? Не сте обиждам, това е професия, много, много важна, да. Много важна професия, коя, нали, без която не може... Нещо, това е във филмовата индустрия, по принцип. Дайте да я видим. Флъфър. Запомни думата, помни... Във филмовата индустрия. Да. Флъфър. Дай да видим... Ти си първия. Аз съм първия на Диана, разберете го това. Абсолютно да. Това е голяма чест да съм първия на Диана. Да, абсолютно, Боби. Ние не знаем дали Диана има OnlyFans и дали си го поддържа. Ей, как смяташ ти, дали имам OnlyFans? Имам, поддържам всичко. OnlyFans, който иска, може да ме следва. И не беше ли казала, че когато беше пуснала най-първото порно, сървъра се беше бил паднал за момент? Та най-първо. За няколко момента. Верно ли? Да, да. Беше страшен бум. Доста пъти имаха проблем с сървърите. А то как, всеки месец по един ли излиза или няма точен тайминг, кога трябва да излиза? Горе, долу на месец по един, да, да кажем. И предполагам, има още филми, които ще излизат, нали? Има, разбира се. Да, бе, да не се окаже изведнъж, че ти си приключила с кариерата и си се преквалифицирала. Не, аз мисля все по-сериозно да се занимавам. Преквалификацията, тя не пречи на снимането, нали? Тя какво означава по-сериозно? В смисъл, с повече хора ли? Как? Какво означава по-сериозно? Не, Боби, не. Хората в България все още им е трудно да ги разберат тези неща и да въобще да могат да го осмислят. И да го правилно да мислят. И отново по тази тема въпроса, винаги един и същи, един и същи, един и същи. Питая за мъжа, как го приема, лут ли е. Все едно и също. Семейството ми е семейство. Това е много лично нещо. Не коментирам семейството си. Заедно сме с мъжа ми. Супер сме в уникални отношения. Нямаме никакви проблеми, така че няма какво да го мислят това нещо. А и не смятам, че са толкова загрижени. Кажи, примерно, какво е флъфър? Защото на хората им е много любопитно и нямат, според мен, бой скоро не знаят какво е флъфър. Чакай сега да не се, нали, нещо и аз изложа, но това са момичетата, които подготвят актьорите преди това. Как ги подготвят тия момичета, актьорите? Преди сцената. Какво правят? Ами... Подготвят мъжете, така че да са готови за сцената, да могат да снимат. Ама само с ръце или и с уста ги подготвят? Как ги подготвят в повече случаи? Както иска, всякак си. Всякак ги подготвят? С ръце, с уста, по този начин става въпрос. И винаги въпросът с порното, когато хората сериозно говорят, е, на тия не им ли падат? Е, сега. Ти можеш ли, примерно, 2, 3, 5 часа да си нон-стоп? Не. Еми, затова има, почива се, продължава се и така. А по колко време снимате един филм? Много относително различно, но да кажем, около ден си отнема. Ден? Еми, да. То не е просто само почваш, снимаш и това. Има снимки, почивки... Добре. Добре, а сценарий има ли? То какъв сценарий? Да се качиш отгоре му и да се качи и той и да те... Делали ли си филмите? Да. Еми, има ли според тебе сценарий? Сега не е като... Не. Здрасти, айде, тръгваме, почваме. Макар и не е толкова сериозен, има, разбира се. Еми, то сценария какво е? А има ли режисьор на терен, който казва завърти се или дай тук по-наляво, по-надясно, тук не дей така? Има, разбира се. Има режисьор на терен? Все пак всичко трябва да е топ за хората. Да е така, както ще им хареса. Какви са по народност мъжете, с които прави секс във филмите? Гърци, руснаци... А за момента други... Може да има и други. Абе, има и един, дето аз съм го кръстил, черната мамба. Да. Той не е руснак, със сигурност.
Да, той е французин. Извинявай, не мога се прави. Най-специалния, може би. Той не е, той не е от русите. Да, не е от русите, определено. Как се справиш с хейта и с хората, като те плюят доста често онлайн? Забавлявам се. Ти как се справиш с хейта? Аз съм спрял да чета просто коментари и съм забелязал, че хората на живо не са като хората онлайн. Но най-интересното... с тях, но в същото време ги съжалявам, защото това е много кофти за тези хора. Това говори лошо за тях, защото е сигнал, че те самите не се чувстват окей за себе си. Ако ти се чувстваш готино, ти си готин като човек, най-просто елементарно, никога няма да подходиш така към другите. Напротив, ще се радваш на успехите на другите и ще им се кефиш. Така. Момче младо, да, да почнем от начало. От какво, какво значи ти си и първия? Аз съм и първия в почти всеки един аспект. Какво значи ти си и първия? Чакай. Освен в един, може би. Само в един не съм и първия. Какво значи ти си и първия? Не мога сега да ти кажа това. Това беше просто загадката, която по-нататък ще... Защото искаме да ти кажем, да, че ние сме били преди тебе. Ти си бил преди мене, да, с тя Диана. На този диван стоя, тя с четирима ни беше тук преди... Едновременно в четиримата беше още в началото на... Казвам много готин лав на рекламите. С четирима мъже съм, дават ме по телевизията и не правя нищо лошо. Да. А на кой беше най-активният от вас четиримата? Драго, флъфър. Абе, какво значи флъфър сега? Флъфър, защо аз да съм флъфър? Ми виж сега, по принцип... Само да ти кажа, да. Внимавай, аз съм народен представител. Това е вярно, и значи, с имунитет. Да. С имунитет съм, внимавай. Имунитет от флъфване не пази. Да. Следващия път им питай какво значи, защото ми го каза на ухо Диана Габровска, ми го каза на ухо какво значи стоколио. Какво? Стоколио. На гръцки. Тя на ухо ми го каза. Един грък е го е казал. По време на снимки един е постоянно викал стоколио, стоколио и тя не знае. Чупни си го в едно такова за преводи, един транслейтинг. Стоколио. Абе, говори нещо по-умно, бе. Сега обаче... Нали си народен представител? Да, я го знам сега. Това стоколио. Това флъфър, доколкото разбрах, аз е нещо като тия работните групи, дето подготвят... Значи, аз само да ти кажа, по това, което аз разбрах, аз съм бил дълги години флъфър на Слави Трифонов. Ами, това си е ваша работа. За да излезе и да е в най-добрата си форма. Един час. Между другото, има такава терминология, това е извън шегата. Включително има професия в този бранш за филмите за възрастни, пуси лайтър. Осветител. Да, осветител, ти трябва да го светнеш добре, за да се вижда всичко както трябва. Да, това е основно. И да отидем обаче, чакайте малко, че се дигавиме, да отидем пак все пак към сериозната част на нещата. Това, че има такава индустрия, една от най-успешните, много пари изкарва по света това нещо, това не го прави нещо, което е неприемливо. Знаеш що? Щото го гледат много хора. Тоест, тия дори деца правят, че не гледат, го гледат. И тук ти идва лицемерието обаче. Аз съм ти го казвал това за една, тя остаря много вече, милата Джена Джеймсън. Казва, аз знам, че половината, защото тя ревностна католичка, вярва много, че половината от тези хора, които са в църквата и свещеника е там, те са с съпругите си, с децата си, са гледали моите филми. И се правят, че им е неудобно да ме виждат. Ами това е много сериозен проблем, специално с Диана, защото тя имаше смелостта просто да излезе с лицето си и да каже, аз съм порно актриса. Но това не се приема добре в България и хейтът към нея е жесток. Това е защото до момента никой така професионално не е имал такъв ангажимент, какъвто го има тя. Има много българки, които снимат порно, но са по други имена. Да, това е на аматьорско ниво. Тя на професионално има. Но никой до момента не излиза с лицето си, с името си, без да го промени, да каже, аз съм това, аз правя точно това и въпреки всичко имам прекрасно семейство, което ме подкрепя. Бе, говорихме тук с нея, тя беше... Говорихме с нея. И понеже е първата такава заявила се, нормално хейта да е такъв. Мисля, едва ли след госпожа Габровска, ако има на десетата, ще е такъв хейт. То просто проблема според мен при Диана не е, че е порно актриса. Според мен хората повече се възмущават от това. Те просто не могат да го разберат. Как спиш с различни мъже, обаче имаш семейство, отиваш след това целуваш мъжа си и децата ти и се грижи за децата ти. Много жени го правят, просто не се снимат.
Е, това е вярно, но това не се коментира просто, нали, защото всички сме свестни и готини. На свестни му слагаш големи кавички, нали? Да, да, големи кавички на свестни. Аз се притесних, значи всеки си мисли за неговото. Аз там като я пита за има ли сценарий, да, тя каза има някакъв сценарий. И аз понеже напоследък съм се притеснил, че изкуственият интелект, че почне да пише сценарии, ще ни обезмисли професията. Сега се оказва, че трябва да се страхуваме от порното, че ще ни обезмисли професията, мисля, защото че... тя каза, че там има все пак някакъв сценарий. Аз мисля, че с напредването на технологиите и малко предишните теми за мъжете и жените, това ще бъде много готино, защото вече има в Фейсбук, когато сложиш очилата нали, за виртуалната реалност, вече има секс тая, в която... Къде? В виртуалната реалност има секс тая, в която има жена, която кляка и извършва някаква дейност към тебе. Само, че Диана не ти отговори добре на въпроса. Флъфва ти. Само да кажа фифо. Да. И за какво казват от Фейсбука, какво е бъдещето? Чакай, къде мога да го намеря това? Скупуваш си очила за виртуална реалност. Ама освен очилата трябва и друга да си купиш, защото само с очилата. Но каква е идеята? Идеята е след някакво определено време, много близки години, всичко да бъде с сензори. Целя да бъдеш с сензори, да усещаш почти всичко, което усещаш при реален секс. И? И нищо, седиш си. И нищо? И седиш си вкъщи и живееш в виртуалната реалност. Там комуникираш с хора, там правиш секс. Единственият начин да ти стане Салма Хаек, гадже е това. Да. Ама според мен, за да бъде реалистично... Но там трябва да купуваш според мен. Ако искаш Салма Хаек да ти е гадже, трябва да купиш. Само да ти кажа нещо обаче. Мога да купя Салма Хаек. Предполагам за след време. Да ти кажа нещо. Диана не ти отговори много коректно, ама тя не че не ти разбра въпроса, а ти го знаеш много добре. Естествено, че има сценарии. Знаеш какви продукции има? Те понякога в порно индустрията правят пародии на световни хитове. Има на Карибски пирати, има на Междузвездни войни. Фифо, ти добре си запознат, обаче. Ти колко време се готви за това интервю? Ама аз съм ти батко, аз съм много добре запознат някой работа. Ама я гледаш, а? Колко време се готви за това интервю? Аз се готвя всекидневно, всеки ден се готвя. Не, за това интервю специално. Боби, нула. Изгледа ли... Аз всичките, да. Тук вече сме издигане на ръка. Не, защото казваш много гледаш за мене. Да. Ама то на мен от половите органи, дед вика, драго, само очите ми останаха. Това вече важко. Виж сега, ти гледал ли си филмите на Диана Габровска? Някой гледал ли ги тук в филмите на Диана? Не съм. Ние последно гледахме два диоптера, дали ко гледа. В интерес на истината не съм гледал нито едно. Не сме ли сме? Има около 5-6 филма, да не ти ги разказвам. Цял филм? Еми, по 40-50 минути, да. Първият беше с една девойка. После имаше с един... Затова с девойката писаха всички медии. Писаха тя, когато ни гостуваше, точно беше излязло това с тази момичето, девойка. Да. И успяхме да видим само някакви снимки и ние да се подготвим, нали? Обаче нямаше никакво... Нямаше видео. Да. Последният филм към днешна дата е Щастливата тройка. С, за какво този, ли се разказва? Не знам, за тройка някаква коалиция. Някаква коалиция ще е. Щастливата коалиция с този от Франция и с някакъв руснак тримата се забавля. Сигурно е високо естетически и много тъжен филм. Ами тъжно е. Накрая тя просто от цялата тежина пада на колене и просто... Само да питам. И го разказвай. След този филм на тебе мъчно ли ти стана? Ами аз съм ги изгледал. Виж сега, човек трябва да е професионалист и да изгледа всичките филми. Аз съм ги изгледал всичките нейни филми, за да знам за какво става въпрос и да съм адекватен на средата. Беше ли адекватен? Бях много адекватен, да. Ама само обаче, понеже Дианка ни е приятелка, силно казано, уважаваме я, нали знаеш, че тя не прави нищо, кой знае колко по-различно от това, което са го правили хиляди жени по света преди. Милиони. Милиони даже. Милиарди! На милиарди. Напълно съм съгласен с тебе, но хората не могат да разберат, после не могат да разберат каква е разликата между порноактриса и проституция. Това също не огромна може разлика се, да се схване между проституция и OnlyFans и така си, пак си завъртаме покрай нашите теми. Но аз това го показвам не защото някой не е чул нещата, които Диана казва, а просто защото според мен трябва да се говори по тази тема, трябва да показваме и тези хора и трябва все пак поне малко широк скроени да бъдем. Тоест, ако не те кефи Диана, не я гледай, не я хейти. Колко години мислиш, че трябва да минат, за да може такива неща да ги приемаме съвсем нормално? Тук в България. Тук в България. В смисъл, мислиш ли, че може този хейт в един момент да престане?
да сме малко по-широко сколени. Да, да събуем тия потури най-сетне. Наистина, няма нужда. В чужбина са много широко скорени хората. Знаете, в различни градове проституцията, говоря вече за проституцията, за най-тежкото така хард версията е разрешена. Има си отделни места, на които ходиш. Не говоря за Амстердам, говоря за съвсем други места. Амстердам си Амстердам. Само, че там това е организирано, наистина... Плащат данъци. Данъци, това ще я ти кажа. Нали? И хората просто го приемат... Само, че там има и медицински контрол. Така, навлязваме в социалната тематика. Мисля, че е време да приключим. Аз така и не разбрах нищо за Чарлз III, нищо не ми казваш, ще си остана неосведомен, както и да е, ще чета повестниците. И Вайло Вълче ще ти каже, той е най-запознат. Да, там е имало флафари. Къде бе? Еми, нали, трябва... Не видя ли, че ще да му падне, там му удържаха не, аз не короната? Съм също не съм той, дето трябваше да го коронеса, така му флъфъра, епископа, така му е сложи на главата и понеже явно го беше страх да натисне височайшата глава, така я нагласи и Чарлз така седи и не смее да мръдне, па не може да се нагласи в едната ръка, държи скиптера, в другата държи там... Топчето с света да. И... Стана ми интересно, ще гледам. А зачерви ли му са главата? Ми, не знам, той си червен по принцип, тъй като го гледаш. Не? Деца ви, гето пишат хората в Фейсбук, ето на 73 годините, по да започва работа. Намери си работа най-после. Така, добре, значи ти... ние ще гледаме да. До вечера Чарлз III, защото не сме го гледали. Боби ще гледам Свати III. А вие всички гледайте втората част, когато ще ни гостува една много интересна наша приятелка. От преди колко години? От преди много. О, много. Когато тя беше да. Малка, а ние бяхме млади, сега тя е млада, ние сме стари. Хубава ли? Много. Запомни, на Свати III.